някой от скрип и ще те направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Веном 961 и тук при мен е Докича. И днес той ще ми помогне в Майнкрафт. Опа, само че има зомбита. Знаеш ли на къде е пътя? Трябва да видиш едни точки. Да, и виждам една кула, точки. Една кула трябва да видиш. Само трябва да побързаш тук, че има изверги. Гледай, още не се е показал зомбито и вече... Да, в третия епизод имаше доста умиране. Тук да се надяваме, че няма да има. Влез да видим долу какво са ти оставили от предишния епизод. О, имаш. Ще правим кулори сега. Няма, само две дупки сега ще направим от кулорито, по в другия епизод ще направим още две дупки от кулорито. Така че си приготви кирки. Торчове, ма само трябва сега да легнем да спиме. Е, тук има стрелички, къде да ги оставя? Остави ви, че нещо. Нещо, ако даряваш, донейтваш, слагаш мор чест. Окей, да ляме в леглото. И между другото, ако се чуете, всъщност вие не се чуете, ами пишете ми в коментарите какво да строиме с гостите, защото вече имаме ебати големата къща. И... доста импровизирана. Импровизирана, обаче върши ебати работата. Ще се трябва да намерим някакъде да го правим кулорито, е тук някъде. Добре, сега само да го очертая секунда. Добре, е така. Това е едната дупка. Айде. Ще видим кое в къде дупка ще купаме. Така, сега тук между... между тия ще го направим да има три такива. Е, това ще бъде по средата. Окей. И очертаем и четирите, пък ще видим къде ще купаваме. Само че трябва много дървета си подготвим за стълби после. Ама близо има, ама малко. Еми, събери ако имаш брадва. Имаш ли брадва, чест? Май имаш, да проверя. Че аз имам брадва, сега ще събери някои дървета. Ааа, скелет! Умирай! Трябва да знаеш, че все още съм на хард и трябва да си го оправя вече, да поне на нормал да играем. То тия ме ударат веднъж и аз не знам къде се намирам. Ми имаше в третия епизод, имаше доста умиране. Много. То просто така като се спалнеш, докато отидеш до къщата, добре че после направихме легла да ни спалам в самата къща. Тук събрах. Сигурно ще стигнат за... няколко стълби. 60 стълби някакъв. Айде, ако искаш очертай и е това тук. Али знаеш как? Три купчета да бъде. С през това време ще... отида до... шелтера. Пещерата на Батман. Стил Спарко. Еги дърветата. Опа. Охо. Колко много клечки. Шестнайсет стълби. Добре. Още ще направим. Преди ме кеш в Майнкрафта между другото. Играл ли си? От кога ли си между другото играеш? Ми от 1.7, да. О, ти от много скоро играш Майнкрафт. Да, доста скоро. Защото преди в Майнкрафта можеш да слагаш стълбите една през една. Не знам от каква версия го пребаха. Е така слагаш стълба празно. И пестиш наполовина стълбите. Обаче ноч е жалък и трябваше и това да пребе. Доста промени има. Много. Аз още не мога свикна от тъпчарко.
Аз спомням как почнах да играм Майнкрафт, спомням, че нямаше чарко. Чарко, като изпечеш дървото. Точно. И беше много ган. И нямаше легло даже в едно и две. Легло. Чак в едно и три го добавих. О, малко ми лаги. И на мен. Ма няма се пускам на мъгла. Ето така не ще се вижда. Тоест аз имам мъгла, ама много мало. Само картофите ми да не стигнат, ще стане лошо. А, тук трябва да се направя табелка, мое. Ага. Оф, крафтинг. Това е пети епизод, нали? Май да. Имаш 4 табелки. Значи е 5. Добре. Кому ми помагаш с правенето на стълби? Не, аз нямам достатъчно много. Ако мога ми дадеш малко. Не, ето. Да, май се да не знам колко беш, да си направя табелта сега. Ще съберем достатъчно да се качим после. И моля ви, не ми пишете да участвате вече в All Stars. Леко съм променил начина по който избирам участници. Така че, ако качите видео в Minecraft BG, ние винаги го приемаме, това смисъл кое е на Minecraft, абсолютно винаги приемаме какво е на Minecraft. И сме се разбрали с OBKish, ако някой намери някой, който прави добри клипчета, ми го казва и аз просто ще го покана да играе в All Stars. Също така отново може на личното съобщение да ми пишете, но ако е на латиница, въобще не се занимавайте. Няма да отговоря. Чекай лопата. Добре. Аз ще купава фетва тук. Само че няма лопата. Ма трябва да правим стълби или само надолу? Не, само надолу, па после ще го свържиме. Тя ти в седното го напрече, да мога да свържиме така. Добре. Само надолу. Бързо да излезем от този пясък, че е много гадно става. Между другото, ЗЗФЗА е човек, който ми е показал корито и много се кеф. ЗЗФЗА. Той беше направил много гигантско, вече той си стри клиповете няколко пъти. Иначе беше много добро корито му. Аз ще го покана да участва в All Stars. Той сигурно е на работа, иначе ще да участва тук да псува. Да, виждам ти написа. Само не знам, що ползвам Iron Кирка, но нищо. А до сега играх, legit играхме на нов World, си бяхме направили. Пак така на острови, като на онзи другия с големия мост и го развихме. Аз затова между другото ти казах след 10 минути, че ще снимаме клипа. Ти бяха малко повече от 10, ама аз не и без тази имах малко правата. Така в мината трябваше да излезе от една мина. Ето не знах къде се намирам. То с Immortal се загубихме и да. Да, аз като гледах клипчета на Serial Sam пак ми се приигра и се стиглих. Се заребявам. Мен пък ми е много смешно някой като ме пита, моли да участвам в клиповете на Сириус. Аз в почти всеки клип казвам, че тия клипове ги правим само аз и Спарко. И дори от за удоволствие. Дори някой от Bay Creatures да пита пак такова, защото много хора ставаме така, като играем на Сириус сам. А така трима сме си екстра. Тук се върх малко. Глупост. И на колко процента по-силни играят? Еми... Принципно, когато има босове си го пускаме да е на 10+, ама кога е така си ги цепиме и играеме на плюс 25.
стигна ли си някъде до моя левел? Ти си точно на моя левел, беше. Да. Че ще изкопаем още малко и ще спреме, защото вече сме доста надълбоко. На другия епизод ще ги направим по-дълбоки. А, на мен не свърши кирката. О, екстра. Чакай, идвам. Чето ти... Ето ти една кирка. Тя май е много използвана, много ли използвана? Мехе, то остават... Колко за колко купчета, за 2-3. Ето, за едно даже. Ти сега тук ще го оправим това тогава. И ще си скачиме нагоре, значи... Oh shit. Но тук някъде трябва да бъде изкачването нагоре, чакай. А, чувам зомбите. И аз ги чувам, те са жалките. Аз ги познам, те си пишат джалкара 39. Така малко гадно, когато... Опа, само ако може се мръдни, че... Камо... Да, ама, ама за клещица. Да щупиме стълбата, ако можем. А, шет. Чакай. Аре. Е, това е най-гадният бък, който някой се случва. Я прави да изкопаеш нещо. Да, тук перфектно се вижда. Торч не може, той даже торч не може сложи. Е, това е кралско за... Кой умрял, е? Не съм аз. Нещо ме... Омага, ще умра от глад. Е, това е да се заклещен по средата на Quarry и да трябва да ядеш лайна от зомбите, за да оцелееш. Мотивация? Успя ли? Да. Чупа стълбите. Да, е точно, щупи ги. А, така. Е, успяхме, май. Само ги дай сега и тук да осветим. И чакай докато ги сложа, че така много се бутаме. Дай, имаш ли стълбите? Не. Добре. Нещо гладен ли ти е, герой? Не. Опа, върках страната. Бах се за цепката. Сега и така ще кажа кога скачиш. Добре. И кирка нямам. Имаш ли за workbench, ако дойдеш, ако долу направиш workbench? Не, имам само колосно. Добре, почти стигахме догоре, само трябва още малко да стъби на реда. Чувам даже и паяк. О, шит. О, гад! Не! Жив съм. Да, но вънка е тъмно. Ами... Не е нужно да съм в спектъра, за да разбера това. И даже някаква вода дойде май. Откъде тази вода ми е чудно? Добре, о, преценил съм го гордо. О, паяци, о-о-о-о. Това не е на добре. А дали съм оцелил дупката един господ знае? Че ще слеземе надолу да изчакаме, стане нощ и ще приключим епизод. О, чакай, не нагоре! Остана! Слез надолу! What the? Не ми казвай, че умирам. Добре, жив съм. Меч. Бързо, вътре, бързо! Отвори си вратата. Затвори само. Така. И това беше всичко за този епизод. Радвам се, че гледахте. В други епизод ще направим още дупки в корито. И това беше всичко от мен и до кича. И профил му ще бъде в описанието. Пустете го, те прави яки клипове. Правиш ли яки клипове? Не, точвам, да. Почнах. Добре. Айде, довиждане, радвам се, че гледах.